Здравейте! Днес ще ви покажем как се сбогувахме с черния цвят на тази дълга и гъста коса. Клиентката я поддържала 6 години с черна боя от магазина. Естественият цвят е на ниво 6, а по дължините има черно и цвят на ниво 3. Ще работим с киселинно измиване, за да запазим здравината и блясъкът на тази дълга и гъста коса. А тук може да видите в цялата й прелест преди процедурата. Здравейте! Продуктът, с който ще работим е Color Peel, който е с мравчина киселина и щади косата. Започваме като използваме опаковка номер 1. За целта ще ни трябва доста количество, защото има доста коса. След което добавяме и бутилчица с номер 2. Магията се получава, след което разбъркваме с неметална посуда. Нанесохме свежата смес от продукта 2 пъти по цялата дължина, като по времето на престоя я завихме с найлонова шапчица, за да запазим действието му. След престоя измихме косата с гореща вода и 3 пъти дълбоко почистващ шампуан. Изсушихме и минахме с преса, за да доизчистим остатъчният пигмент. Може да видите как той изчезва. Избра цвят 547, медно-кафяв, и създадохме специални цветни формули по метода за работа след киселинно измиване. За нейна и наша изненада, когато се видя в кестеняв цвят, реши, че медният оттенък преди това повече й допада и отново направихме киселинно измиване. Запазим здравината и блясъка на косама, направихме попълваща протеинова терапия и хидратирахме косата. Ето го и крайният резултат – здрава, бляскава и лъскава вече кестенява коса.